То се връща точно като завърти каница, сега да обърнеш така и да седи още настрани. Еми това, ако почне клипа така Не, няма значение. Глупости, бе, брат. Добре, завърти го сега така. Да. Не виж ли как се завърта и то? И таймера ли се завърта или аз съм слаб? Та пак. Давай. Добре. Отиваме до Джамбо. Не. Значи правилата какви са? Правилата са... Имаме 1 час. Да. Колко е часа? Точно 10 минути. В момента е точно 10 минути. Да. За 1 час трябва да вземем на другия коледен подарък. От Кейт ни падне. Стартовата ни дестинация е... Е Джамбо. Стартовата ни дестинация е Джамбо. Така изчакаме? На Паунсбет Арена. Паунсбет Арена. Чакаме се на Паунсбет Арена. Имаме час. Бюджета ни е 50 ля. Да. Но не е нужда да взема едно нещо. Може да бъдат някои неща, просто трябва да е до 50. 50 ля коледен подарък, точка. Значи, имате в неговата гледна точка, ще имате моята гледна точка. Живко, цяло ти ще гледаш този клип. Да знаеш. И Стефито. И Стефи и ти. И най-вероятно майка. Поздрав за Стефито, поздрав за Живко и... Да. Това е. Значи, колко е часа са? И 3 минути. 10:03 Да окажем 10:05. до 10:15, защото ние сега да станем, да пина водичка, да, до 10:15, 11:15 и ще се срещнем някъде, дано имам батерия, ние дано имам памет, той дано има памет, не знам, ще видим, ще трябва да изтрепва мобайл, после ще изтегля пак. Само папките ми с инвестициите няма да пипам. Да. Добре, ще се видим след мънинко. Айде. Даже разбрах, че Алекс няма влиза в Джамбо. Много глупи, защото Джамбо е много топ място, в което за ефтини тъпи подаръци. Първото нещо, което ще му взема е светещи сърца очила за левче. И бюджета ми остава доста голям. Така, челенджа започна, колата ми трака и първа дестинация реших да бъде Delta Planet Mall, а не Джамбо, както Марто прави. И в момента за пътя на там имам няколко идеи, да видим дали ще се осъществят. Ще се видим след малко. Те промяна в плана, връщам сърца очилата и взимам някакво BMW. Сега ще ви кажа кое даже. BMW нещо си. Не знам готино е, той си харесва BMW-та, ще му го взема. И очилата ги оставяме. Къде ги оставям? Ето тук до бебето, защото би искал очила. Така, вече сме в Делта, най-вип мястото намерихме, точно до входовете. В момента отиваме нагоре, отиваме първо да кажем здрасти на Стефито и после се насочваме към първата ми идея, ще се видим там. Както казах, отивахме да кажем здрасти на Стефито, я кажи нещо за камера. Кажи нещо. Няма нищо. Не искам. Има проблем с зъба и ми е много забавно. Така, качваме се нагоре. Тръгвам от Джамбо, много съм ядосан. Значи взех една количка. Една тъпа количка. Отнеха ми някъде към 10 на минути. Нямаше нищо в тъпия Джамбо. Не знам какво си мислех, че е топ магазин. Не. Нямаше абсолютно нищо в Джамбо. Дразнеха ме някакви хора. Чаках тук главно 8 минути. Чаках на опашка. Обиколих Джамбо буквално за 5 минути. И още близо 10 минути на една опашка. Една жена стоише да взима ли едни гирлянди или да не взима. В момента сме 19 декември. Тя те първа пазарува коледна украса. Тя жената ще украси на Великден. Нямам думи. Сега, честно казвам, не знам как ще отида до Гранда. Да му измисля нещо, че после да се върна. Обратно. Добре, че карам мощен автомобил. Спортен мощен автомобил. Ако не карах спортен мощен автомобил, не знам как щях да стигна на време. Да, в смисъл много по-трудно, отколкото си мисля. Не знам какво да му взема. Много ще чолкна. В момента оставам с бюджет 46 лева. Не е лесно. Не е лесно, няма да лъжа. Не е лесно да карам в такива идиоти да шофирам. Какво си спрял? Добре, после ще продължим. Така, вече сме на най-горния етаж. Първата точка, парна, първата точка е Сиела. Има хора, ще се видим вътре. Значи стигнах и
10:33. 10:33 стигнах в мола. Много се забавих. Взел съм на за 4 лева. Не знам. Добре, че имам спортна кола, иначе без тази кола нямаше как да стигна толкова бързо. И сега сигурно си кажете, нямаш спортна кола, брат, какво говориш? Чуйте. Много хора много говорят, ама аз оставам вие да си прецените дали не е спортен автомобил. Слушайте. Слушайте. Така. Искам да пишете долу в коментарите това според вас какво е. Богате, Супра или Голф 5. Имате право да изберете. Ама едва ли ще оцелите правилно. Ама помислете добре, не бързайте. Нямам време, не знам какво да му взема, качвам се най-отгоре в мола. В момента сме в най-големия мол във Варна. Най-хубавия мол във Варна. Гранд мол, който е бахти тъпия мол. Обаче е най-хубавия мол във Варна. Край седнах се наям. И даже няма да отивам на оговорната среща. Добре, то спиш нормален ли е да обръща тук? То тук не мога да се влиза вече. От кога не мога да се влиза тук? Аре бе, брат, предрусал ли си? Какво правиш, бе? Няма време. В момента съм на някакъв паркинг между етажите. Даже не знам къде излизам, къде съм, защо съм. Спирам е тук, на шефското място. Това е за бреме. Ама, ако трябва да сме честни, в момента е вторник. Вторник, 10:30 и нещо. Нито една бремена жена няма да има в мола. Буквално. Нито една бремена жена няма да има в мола. Спирам тук без абсолютно никакъв проблем. Въобще няма да ме е гузно наистина. Няма как в момента бремена жена да се разхожда в мола. Шансът е минимален. Така, дилемата е голяма. В момента съм в Сиелата и избираме диск. Дали Марто има на Криско Хамелеон. Ако няма, всичко е точно и вземаме него. Набор отпада. Те не са толкова са така. И има някакъв на абсурд, но няма 3 в 1 в него. И затова много се чудя. Въпросът е да взема ли Криско и да рискувам, защото нямам спомен дали го има или го няма, но мисля, че го няма, затова първото нещо, което вземаме е Криско Хамелеон. Няма ви лъжа, много е хард, наистина. Обиколил съм остатък ми половин час, нищо не съм взел съм само една количка. В книжарницата гледах някакви мини игри за 30 лева. Няма му харесва, ама накрая ще се върна и ще ги взема. Последната ми надежда е Хиполент. Влязох в Sport Vision, то най-ефтината тениска е 70 лева. Така, главният персонаж в това литературно произведение прави лирическо отклонение и се отбива в Макдоналдс да хапне. Въпреки малкото време, което имаме, мисля, че се справим, така че до след малко. Така, какво можеш да вземеш на твоя фитнес приятел, който няма пари да се вземе протеин от изключително много време? Еми да, Born Winner са на следващия път да са спонсори. Взимаме протеинче, само трябва да изберем какъв вкус. Ще вземем първо ягодка. Шоколада е класика, ама... добре, ще вземем шоколад. И още нещо. Да видим, кое да бъде. Не знам, куки и крем да бъде. Така. Това е към подаръка. Така, освен трите, които показах, взимаме още един. Стефито настоява да е карамел. Не знам дали на Марто ще му хареса, но вземе тази е протеин. Така че, ето я да. Това е допълнение към подаръка. 4 дози протеин. Добре, в крайна сметка съм доста доволен. Щях да взема две неща и надхвърлих бюджета с 2-3 лева. Мисъл, 2 лева важи. Значи, първото нещо, което взех е, той обича Лего. И взех за 21 лева Лего Майнкрафт. Да, Лего Майнкрафт, отзаде зомбета, крие пари, добре. И другия подарък, който е по-скъпен. Това е много добър. Сега ще ме питате, що съм го взел и веднага ще ви кажа. Взех му намалена фигурка на скалата. И сега сигурно си казвате, брат, защо му взе фигурка на скалата? Веднага ви казвам, брутално е скалата, брат, фигурка на скалата. Как няма да седи и да си я сложи, да си я гледа и да каже, да, моят приятел прилича на скалата, примерно. 100%. И на всичко отгоре ми остана време да взема 2 сандвича. И буквално имаме точно 15 минути да стигнем до там. Сега няма да ям, защото ако ям сега
няма успея на време. Затова паля голфа, отивам на PounceBet Arena и после ще ям. Тренер, ако гледате това, сандвичица с пилешко, не ми се карайте, моля ви. Така, приключихме. Беше нещо запотено. Приключихме с билата. Оттам се връщаме с... Чай да сетна, че е малко тъмно. 4 протеинчета с различни вкусове. И албума на Криско, който взехме от Сиелата. Също така, размених единия бургер, като Стефито реално ми купи този. И аз дадох единия от моите, защото този изглеждаше по-свеж и по-готин. Сега хапвам набързо. Имаме още... В момента е 10:47, което означава, че имаме още време до и 15. И само трябва да измисля какво трябва да вземем. Това е от мен. Хапвам набързо и ще се видим. Айде! Така, решихме да свърнем до мола. Бяхме в Пепкон. В Пепкон няма тъпа телха, за която Марто ми говори, така че сега отиваме в Комсет да търсим нещо. Ако намеря нещо, ще се включа. Значи тръгвам от мола тъкмо и видях, че сметнах си касовите бележки. Всъщност съм надхвърлил бюджета с 4 лева. Демек, скалата струва 28, това легото струва 22 и количката струва 4. Буквално ако не бях взел количката, щях да съм в бюджета. Но нищо. 4 лева са приемливи, да кажем. Или да задържа количката за мен. Ай, ще му я дам. Ще му дам количката, 4 лева съм надхвърлил, нищо. И аз му бях споменал, че ако сега прехвърлям с 1-2 лева, 3-4, 20, няма да е проблем. И да, мисля, доволен съм от това, което избрах. Защото буквално последните 10 минути, има още 10 минути да отида до място, дето се чакаме. Моля, оставаха 20 минути и някакси успях да ги намеря супер нашано тези двете. Доволен съм. Той пък какво толкова мога мисли за 50 ля. Буквално нищо не мога ми измисли. Ще ми е вкарал 50 ля в WinBet и ще ми каже, брат. Той ми каза, аз съм готов, брати. Аз си капвам, имам време за всичко. От тук ще изляза. Да, не пуснах мигачи. Да, голям прас. И така, аре, како караш по средата, бе? И да. Защото той сигурно е вкарал 50 ля в WinBet. И това е. Викаме, брат, аз съм готов, аз даже се наядох. Какво се наядох, брат? Буквално си вкарал в WinBet пари. Не го виждам друго, ако може да е измислил. Ние, кой знае колко умно момче. И да, отивам натам и направо следващото включване с него как анбоксваме. Подаръци. Айде! Така, забавихме се малко, защото не можех да измисля как да разпределя последния бюджет. Накрая взех едно нещо от Орен игри и една мини футболна игра. Не знам дали ще му хареса, но поне ще има какво да се прави, ако сме малък брой хора и ще можем да играем на тези мини игри. И това е. Отиваме към колата и удължихме времето до 30, така че ще се видим след малко. Значи аз съм 11:15, да, много смешно, светят ми лампичките, да, изгорял ме габарита, много смешно, да. И съм на време и получавам съобщение от Алекс, че му трябва време и до половина. Сериозна работа, какво да ви кажа. Само преди да потегля, ето така ни изглежда подаръка, наредено всичко в Макдоналдс турбичка. Мисля, че по-добре нямаше как да стане с този бюджет, така че нека да отиваме и да разменяме. Тъй ли, че Алекс закъсня, отивам да видя дали Изи пея бачка, че вчера ми излязоха едни инвестиции, много хубави инвестиции. И малко да ми такова си вземам заплатата, така да го кажа. Много хубаво. Аз съм готов с всичко, сменихме локацията само. Защото там нямаше места, тук има повече места. Чакам го, трябва да дойде сигурно до 5-10 минути. Изи пея бачкаше, изтеглих си парите. Хубаво ми е. И докато го чакам, какво правя? Пуснал съм се едно подкастче да гледам. И всеки момент го чакам. Скалата. Брутално. След над час и половина идва и другата им половинка. Значи първо впечатление, което ми прави, искам да го покажеш. Ти си го показал сигурно сега. Показал съм всичко. Как съм го опаковал? Не може вътре да е подаръка. Така, обаче преди да си дадем подаръци. Ние спонсори нямаме. Затова почваме с наши си реклами. Първата реклама е това момче продава Сиат. Сиата му наистина е в много добро състояние.
Само е 1,4 дизел. До 5 човека, които няма да познаваме и стигне този клип. Ако се търсите свят, между другото ще оставим обявата долу наистина в описанието. Да. Социални мрежи ще му оставим, ама не линкове, защото не знам как, ще му напиша там. Какво друго? Аз търся работа като фитнес инструктор. Няма никъде. Значи имам образование, имам тялото, имам абсолютно всичко, което искате. Не знам какво чакате. Ако имаш фитнес и си търсиш много добър фитнес инструктор, ето го. На всичкото отгоре е млад, на 19 години. Какво правиш, бе, брат? То с диск ли? Не, бе, той е с албума. Дай ми дипломата, дай. Така, нямам диплома, нали? Оп. Удостоверение. То долу се е смачкал. Удостоверение, спортна академия. Академия егенето да го закрия. Няма еген. Няма. Няма. Ето. Който ни вярва, да вярва вече. Имам удостоверение. Добър 4,78. Много добър. Да, много добре звучи. Добре. Какво друго имаме всъщност? Ако си търсите магнези за ръце, Магнен Стар. Един приятел има, да знаете. Да, мисля, че е това. Кой да започне първи? Виж колко повече място има в моята кола. Значи, помниш колко се вижда. Проблемът е, че началото ми беше много ударно. То се вижда и в моята част, вие вече сте го видели. Но накрая тотално забиване с последните пари от бюджета. Няма и реално е до някаква степен. Може би малко като пълнеш, понеже готино е, ама не чак толкова. Аз искам да кажа, че първите 40 минути наистина не знаех какво да направя. Аз пък знаех точно в първите 10 какво да направи после. Джамбо беше най-големия фейл на света наистина. Джамбо беше ужасно. Отидох в мола, нищо не знаех и на толкова шано намерих някакви много рандом неща, които на мен биха ме харесали. Според мен са готини. Предлагам да започнем. И аз нещата, които взех, според мен, на мен биха ме изкефили, защото са някакви по-тъй яки. Да, ти обича да взимаш за себе си. Не, питам го за приятелката му, рождения му ден, какво да му взема? Брат, тя харесва и си казва неговите си работи. Няма да кажа, какви, защото ще го изложа. Аз предлагам да започна първи. Най-малкото аз поне имам торба. И аз имам. Той е ял. Ама моите неща, твоите колко са? Кажи като артикули колко? 3. Моите са, да кажем, общо са 5. Пълен пълнеж, значи. Някакви не. Да кажем, последните са общо 3 артикула, които са, нали, пълнежа, едно нещо и едно, което са някои неща, ама са в едно. В смисъл, ще видиш. Ако искаш да почна аз с първо с пълнежа, защото мисля, че той е по-тъпата част, въпреки че е готин. Добре, аз си предам ти как, аз си дам торбата, ти си гледаш подаръци си или ти ми ги даш един по един? Давам ти ги един по един. Аре, аз после. Добре, първо аз почвам, така ли? Добре, хубаво. Така. Значи, много голям фил ще бъде. Последната ми част беше... Чакай, колко ти строиш всичко? 51 и нещо. Мен 54. Извинявай. Ние, че двамата сме надхвърляли бюджета, казахме за тези 2, 3, 4. Не е проблем. Да не минаваме 10 лева. Последните неща, които взех, бяха от Orange. Не, те хората са ги видели. Бяха от Orange и бяха като мини игри. Реално са готини. Знаеш, щях да ти купува точно това и се отказах. Не, няма да я си взел точно и така. Почвам с двете по-мънички неща, които са готини. Това са две игри. Raise the Stake и Off Limit. Това са... Първо, това е на асоциация играеш. Да, той явно не знае, че аз английски не разбирам. Не, те са лесни, той е за учене. Това е игра, това са мини игри за малко хора. Примерно нова година, ние сме 3. Скоро ще има кой да ме учи. Така е, да. И Raise the Stake. Има някакви теми, избира са тема и се казва, примерно мога да кажа 2 неща, 3 неща. Добре, супер. Значи, когато ще ходите на настолни игри, ще ви ги дам да играете. Не, вече ще идваш. Подарък за него. Не, то са мини игри, бе. Добре, аз английски не знам. Ма ти са лесни неща. Добре, ще ги отворим. Може би е готино, аз не знам какво е. Второто нещо е мини флип тейбъл футбол. Мини флип тейбъл футбол. Те с колко ти излязоха? Всяко едно беше по 5. Тоест 10. И това беше 10 по абсолютно същия начин. 10 лева това? Да. Между другото, това е много добро. Готино е. Много е яко. Аз съм много щастлив на това. И струва 10 лева. Аз гледах нещо, ще ти взема, защото бях много забил. Имаше едни мини игри, такива да цъкаш. И аз го гледах. Едно струваш 15 лева, голямо струваш 30. Кам, брат, не мога да взема само това и да спре бюджета. Аз имам само 3 неща. Но това е много яко. Това е 10. Добре, значи едното така. Така, какво можеш да вземеш? Аз казах и във влога. На един твой приятел, който е фитнес-джия и няма пари. И не е пил протеин от не знам колко време да се е. Поръчах си протеин за 50 лева. Добре, аз съм ти взел също преди да си пиеш онзи. Набор Нуинър. Спонсори. Това е тежък пълнеж. Как ще е пълнежа? Това е готино, О, ягода. Да. Не знам какво взема. Значи вземам с карамел, вземам я с шоколад. Аз го показах. Това ще е най-доброто.
То беше първото, което хванах, ма си викам, няма да си взема 4 Не, ябълки. най-доброто. Колко взема струва ли? едното? По принцип са 3,40, бяха на 2,70. То беше И идеята. аз съм плащал промоции, кой си мисля? Значи чакай, това колко е? Към 10 лева, малко на 10 лева. То ми излезе над. 20-30 лева. Реално да, то ми излезе А над. това, чакай, това го броиш за колко? Подаръци. Един. В смисъл просто едното, дето е Да. много неща. В смисъл, имам прите едно, ама са 1, някакви. 2, 3, 4. Трябваше още едно. И още едно. Последното. Първото, което измислих. Сега, вижте Това- как чакай. изглежда този човек. Това ли му е силния, това ли ти е силния старт? Кое да. Добре. Как изглежда? Не ми харесва как почва. Виж го как изглежда този човек. Чудих се какво да взема. Не Сега взел маска 50... на- Не, 50 лева е малък бюджет. Обаче си викам, той обича да слуша песни. Дискове, глупости. Само ми кажи, че нямаш този диск на Криско. Абсурд! Е, това вече е най-доброто нещо, което Това съм беше видял. първото, което си мислех. Аз съм Криско и ми взе на Криско. Аз много го исках това нещо. Откъде го взе? Yes! Сиела. То беше първото ми място. Що струва само 20 лева на Криско диска? Криско Толкова е е. много... Имаше underrated. един абсурд, който беше 10 лева, но нямаше 3 в едно. Иначе чак да взема него. Не, аз това много искам. Найс. Колко? На съжденията ми. Си Маринова Галена Рачков. Как с Рачков има песен? Ма, те. О, това е много добре. Да, аз съм много щастлив, наистина. Много хубави подаръци. Значи, И това е... турбичката също има Не, салфетка това си вътре. го вземи, брат. Аз ще ти дам подаръци и взема турбичката. Не се бавам. Значи, това му дам 10-10, това му дам 10-10. Това също 10-10. Тези неща, дано ги игра някой ден. Дано науча английски. Дано има кой да ме научи на английски. Значи, наистина, много съм доволен. Много хубави неща. Сам ми става тъпо, аз да му дам моите. Както да е. Така. Аз имам 3 неща. Значи, те са добри. Те са добри, обаче той много дигна леко. Добре, ще почна... Да. Аз съм се поизложил повече. Аз съм прибана на зон, предполагам Югел Карс. Така че... Ами мислех, ама твърде много... Ще да е много дефалтното. Така, първото нещо от Джамбо. Значи съм се бал 20 минути за това нещо. Количка ще е да видим каква Да, е. обаче, тъпата търсих, жена и пред аз мен търсих 10 го. минути. Единственото BMW, което намерих. О, крас. Ей, не, това е добро. Защо предните пъти даже нямаше. Единственото Предните BMW, пъти което даже намерих. нямаше. Хората ме гледаха странно и ме сочиха и ме се смееха. И ме обиждаха, че съм бил грозен. Ема това е много хубаво BMW. Мгм. Добре, аз съм напълно доволен за това. Аз търсих голфче, ама нямаше. Аз го имам вече. Знам, аз го търсих. Така, той, момчето, имах бюджет остана от 19 лева. Не, 18. Как 19? 18 лева имах бюджет. Е, Исках да си взема нещо на Лего, защото ти харесваш Лего. Обаче, те бяха много тъпи. И намерих едно с 22 лева, което не знам колко ще изкипи, ама е Лего. И то е Майнкрафт остров Лего. Аз исках да взема Майнкрафт моторче, което се плъзга и дава газ. Смисъл... Как Майнкрафт моторче, бе? Не Майнкрафт моторче, а Лего моторче, което просто има механизъм и като го засилиш са такова. Има- Бяха по 10 лева, има исках да взема две. Динамит, И едно за има мен. зомби. Това е добро. Легото ще го построим, със сигурност. Легото според мен е готино. В смисъл, Легото е готино. има тук жабка, слайм. Слайма е на-як, много строене ще падне на него. Се бокче са. Именно Ти си знаеш. И последното. И сега много интересно. Това го фанах на промоция. И е нещо, което въобще не ти трябва. Нищо, което не очакваш. Ама пък е много яко изглежда. Готов ли си? Готов съм. И то е фигурка на скалата. Много е яка, брат. Много е добра. Абе, много е добра. Как да не е добра? Фигурка на скалата, брат. The Rock Дуейн Джонсън. Това е топ. Аз Много преди добре как съм изглежда. гледал, даже вчера гледах Аз бързи яростни като малък, пет. не като малък, като цяло са готините фигурки, съм искал да си имам една и влязох в магазина и видях скалата. Не, аз много търсих за него. Имаше някакъв Спайдермен, но Спайдърмен е тъп. Скалата си е друго нещо. скалата изглежда много добре, между другото. Да, 10 виж на гащите му купи широк. Да, излагаме с турбата. Помислих ли ви карти, ма Еми, така е много чудно. То ми дадоха тази турба оттам. Няма нищо. Не ти даваха турба някъде? На мен никъде. Само от Макдоналдс. Не, гледай. Голямата Промоция. промоция. Това съм фанал. Не, аз мисля, че се представиха много добре за 50 лева. Нямаше се найде колко нашано ги намерих тези две неща. Буквално без количката да струва 50 лева точно. Тъй ли? Да, количката беше първа. Ти колко беше? 20 за. Много. Ими много, Така е. тоест аз седя обикавам. Аз бях фанал и очила от Джамбо сърца, дето светят за левче. И после нещо викам, оле ще му взема количката, връщам ги много бюджет, че стане. И то в първите минути. Това съм аз.
Това е той. Това там е Живко. Да. Той ще гледа. Да, Живко е единственият ни зрител. А тук даже другия ни зрител не снима. Стив. Да. Мисля, че Това беше беше доста сполучлив клип. първи челендж. Мисля, че си беше доста добре. Като цяло. Ето майка ми го подари, каза Бил е, нали тренираш. Като тренирам ми е Бил. Няма ли го видиш? Искаш ли го? Не бих го питал, ама. Ми пробвай го, ама не тук, Аз защото много колко ще... не обичам. Много ще цапа тук. Rolling balls. Значи днеска ще си направя поне един протеин. Ние ще гледам всеки ден по един. Между другото си успя да си стегля парите от EasyPay, докато те чаках. Беше много добре. Да, мисля, че е време да закриваме, много дълъг става клипа. Ами не е дълъг, защото дано ти си Керил влога, защото аз нищо не съм снимал почти. Що? Защото нямах какво да снимам. Моите са Аз около бързах постоянно. 5-6 минути, аз накрая бързах. Последното нещо едва го снимах. В смисъл вече като го взех го снимах. Ти откъде се връщаш? От Делта. А не си ходил до Гранда? Не, до Гранда не съм. Не, въпросът е, че аз в последните 20 лева забих и не можах да измисля абсолютно нищо. Обикалях Пепко, Кик, всяки магазин, дето мога да измисля. Търсих тъпата телха, легото няма я никъде. Оф, тази телха лего е много хубава. И накрая се викам, влизам, взимам някакви мини игри, долу да се изкефи, това е. Значи мини игри са че в добавеното време. То ми е в добавеното време. Това ли е първото? Първото ми е диска. Това си го бях намислил още отпреди. А къде им викаш? Защото ти им викаш за 10 лева съм готов. Вчера ми викаш 10 лева съм готов. Това? Тези. Защото мислех, че вземат 3, защото бяха на по 3,40. Като видях, че съм промоция, си казвам, оп, 4. надхвърляме 10 лева малко, но вземаме 4. Значи първото нещо, което да си пусна диска. И може би къс прием клипа ще изиграем един матч. Да. Значи аз съм много доволен, надявам се той да е доволен. Аз съм доволен. Готин се получи клипа. Да. И успях да хапна, вие сте го видели вече. Да, аз хапнах по път, защото бързах, а той явно имало време да си седне, да си хапва, да си пива. И ми много добре, ебалата, какво... Някакви други реклами останаха ли? Не, това е всичко. Ще си оставим и социалните мрежи. Айде!